Знаеш ли как можеш да накараш някого да направи всичко, което поискаш? Искаш ли хората винаги да се съгласяват с теб, без дори да осъзнават защо? Do you know what I'm talking about? След като го научиш, ще започнеш да виждаш влиянието по един съвсем нов начин. Така че ако не си готов за това, препоръчвам да подминеш това видео, докато е време. Окей, разбрахте. Да започваме. Wait. Нарича се техника на генезиса. Вместо да налагате своето мнение, посейте семето в тяхното съзнание. Какво имам предвид? Първо кажете нещо дребно, толкова колкото да предизвикате любопитство. След това задайте въпрос с отворен край, свързан с тази идея. За нищо на света не обяснявайте и не убеждавайте в каквото и да било. Просто оставете мълчанието да си свърши работата. Ето как работи. Човешкият мозък е програмиран да вярва на собствените си заключения. Така че когато сам свържеш точките, започваш да мислиш, че тази идея е твоя. Точно тогава съгласието идва без абсолютно никакво усилие. Не защото някой друг те е убедил в това, а защото сам си стигнал до това заключение. Това не е убеждаване. Това е психологически контрол и повечето хора никога не осъзнават, че се случва. Затова следващия път, когато искате някой да види нещата по вашия начин, не влизайте в спор. Просто посадете мисълта в неговото съзнание. Оставете го той да я развие и наблюдавайте как той започва да защитава вашата идея, сякаш е негова собствена истина. Тогава ти не просто говориш на ума му, ти го формираш. А сега слушай внимателно. Ако искаш да научиш за още мощни социални и емоционални трикове, а и не само, можеш да намериш линкът за моят Instagram профил тук в биото ми. Следващите няколко видеа ще бъдат качени само там. Не ги пропускай.